Навръх по най-България предаде председателството на съвета на Европейският съюз на Австрия. Тук, на надморска височина от над 1800 метра, министър-председателят Бойко Борисов предаде щафетата на своя австрийски колега Себастиан Курц. През изминалите 6 месеца България оглави Европейския съюз с мотото «Съединението прави силата», а през следващите 6 месеца Австрия ще работи за една сигурна и защитена Европа. Но ето и подробностите. Нашето лого беше «Съединението прави сила». Символиката в вашето лого на австрийското председателство е Европа, която защитава. През тези 6 месеца на българското председателство с Себастиан Курц имахме непрекъснат диалог, непрекъснато съм го запознавал с това, което правиме по време на нашето председателство, за да може и неговите приоритети, които са и Западни Балкани, и дигитална инфраструктура, и сигурност, и миграция, и социална Европа, да може да бъде информиран за това, което правиме и съответно да го надгражда по време на неговото председателство. Ние в следващите 6 месеца сме в тройката, кои има нужда, винаги сме на среща да окажем съдействие или помощ или за мнение. И действително да имаме австрийско председателство на Европа, която защитава всяка една държава. През тези 6 месеца приоритетите на австрийското председателство ще бъдат насочени към сигурността на Европа. Според австрийското правителство, механизмът за преразпределение на бежанците не функционира и е необходимо да се търси нова алтернатива. Също така, през тези 6 месеца Австрия ще наблегне на дигиталната свързаност, както и ще продължи приоритетът на българското европредседателство, а именно интеграцията на Западните Балкани. Мотото на австрийското председателство е Европа, която защитава.